седмица след въвеждането на платеното паркиране пред община Мадан има достатъчно свободни места. Преди не е било така. Най-големият проблем беше, че доста от хората си оставяха колите тук на паркинга за няколко дни, без да ги пипат, кой отива на рудника на работа, кой отива за Пловдив, София. И така в идеалния център, точно където са институциите, бюро по труда, социални услуги, земеделие, полиция, съд, администрация общинска, няма къде спре човек да си свърши работа. Таксата за паркиране се плаща на място в касата на общината, на павилиона до читалището или с СМС. Един час престой струва 1 лев и 50 стотинки. 50 паркоместа са това, точно пред общината и пред институциите. В останата част на града нито имаме намерение скоро да правим платен паркинг, нито за момента правим такова нещо. Казвате, че хората са доволни? Да. На 90% бих казал, че почти хората се казват, това трябва да стане много по-давно. Режимът на платено паркиране важи в делничните дни от 8 до 17 часа. Обособени са и места за паркиране на хора с увреждания, чието престой до 3 часа е безплатен.